Партньор по проекта «Заедно под дъгата на детска градина Мечта» е детска градина Славейче. На кръглата маса, посветена на интеркултурното образование, присъстваха Лиляна Ковачева, главен експерт в Центъра за образователна интеграция на деца и ученици от етническите малцинства. Радостина Новакова, началник на регионалното управление на образованието. Нели Петкова, директор на дирекция «Култура, образование, младежки дейности и спорт» към община Кюстендил. Членове на консултативния съвет, представители на детските градини в област Кюстендил и родители. Детската градина работи години наред в областта на интеграцията и целта на тази среща е пред по-широк кръг специалисти да представи дейностите и резултатите, каза при откриването на срещата Радостина Новакова. Нашето желание беше да представим пред вас, да дадем възможност на детските градини да представят работата си по проекта. Като целта ни е по-широк кръг от специалисти да представим дейностите, постиженията по проекта, може би и проблемите, които те са имали по време на реализацията, и да ви дадем повече кураж и смелост да ви инвитираме да разработвате проекти, да участвате на конкурсен принцип за спечелването на средства, за работа в областта на интеркултурното образование. Проектът «Заедно под дъгата» е двугодишен. Неговата цел е равноправната интеграция на децата от етническите малцинства. Освояването на българския език, даването на възможност да контактуват и да изградят позитивни нагласи, уточни директора на детската градина Ани Ангелова. Защото ние от няколко години работим с този консултативен съвет. Знаят колегите, правим съвместни дейности между нашата детска градина, която е почти вече на 80% от ромски произход децата, с останалите деца от детската градина, от детските градини. Това е на ниво детска градина, на ниво училища също се правят много такива съвместни мероприятия и това е част всъщност от дейността и на консултативния съвет, защото ние тази насока ще споделим нашия опит в работата ни с деца от различен етнос, случай от ромски произход. Повече от 18 години работим в тази насока и сме установили, че негативните нагласи не идват от страна на децата, а идват от по-възрастните, уточни Ангелова. Психолози, учители, ресурсни учители представиха презентации, засягащи толерантните нагласи и навици в мултикултурна среда. Развлечението като допълнителна форма на педагогическо взаимодействие. Обърна се внимание на екскурзията като допълнителна форма на педагогическо взаимодействие. Споделиха се опит, добри практики и проблеми. Децата от детска градина Мечта като домакин също поздравиха своите гости.